Протеинов френч тост. Това нещо има 55 грама протеин, как да ви го обясня. Много се усеща как смърди на приятел, брат. Така, легенди, имаме този френч тост, цялата рецепта я има в моя инстаграм. Сега да го направим красиво, слагаме малко мед. Сега, имаме сметана. И ако някой да каже, какъв сметана, брат? Ям сметана и изглеждам така. Защото реално сметаната, ако използваш не толкова много, примерно е толкова, това е 8 грама. 8 грама има 25-30 калории. И реално можеш да позволяш да правиш много вкусни работи. Още малко мед. И това нещо има 55 грама калории, 55 грама протеин, около 500 калории, страхотен десерт, преди след тренировка. Брат, 55 грама протеин никога не се изглежда толкова вкусно. Това е незаконно вкусно. Японско спа е с горещи басейни, които са за да се топиш вътре. Легенди, вие ходите ли на студени басейни? Ако да, колко често? Искам вашите коментари долу в коментарите, да направим един разговор.